Добър ден! Казвам се Вадим Колосов и сега гледате уроци по програмиране за деца на език JavaScript. Моята цел е да направите собствена компютърна игра. Днеска ще гледаме как се решават логически изрази, как се създават и как се решават в език JavaScript. Правим три променливи. Ето var, var b, var c и слагаме в тях такива математически изрази. Например, 5 е по-голямо от 3. Вярно ли е това? Сега ще разберем. 5 е повече от 3 или е по-малко от 3. Натискаме Enter. Само че е така. Ето точно така. Забравих знак за равенство. Ето. True. Какво означава true? Вярно. 5 е повече от 3. Ама, добре. Значи B ще сложим 5 е по-малка от 3. Така. False. Не е вярно. 5 не е по-малко от 3. 3 не е повече от 5. Добре, а сега в C ще сложим, за да ви е по-лесно ще слагам в скобите. 5 е равно на 5. Ето така. О, това е грешка. Ама защо? Нали всичко не направихме вярно? Мислите, че всичко това са от скобите? Значи без скоби пиша. 5 е равно на 5. Нищо не добавям. Ето виждате. И отново грешка. Ама защо? Сега ще ви покажа едно много странно нещо в JavaScript. Пишем 5, знак за равенство и още един знак за равенство. 5 е равно на 5. Готово. True, вярно. Защо аз написах две знаци на равенство тук? Ама защото в начало JavaScript решаваше, че това е някакъв израз, където C беше цяло, а 5 е равно на 5 беше... То JavaScript не можеше да го реши. Това беше за него много трудно и невъзможно и зато и той издаде грешка. Ето като виждате, една грешка и втора грешка. Затова използваме два знака за равенство, за да покажем равенство в JavaScript. True. После, например, C е равно на 5 е равно на 6. False. 5 не е равно на 6. Ето като виждате, всичко е вярно. Още можем да слагаме в A false, например. False. False. А не е вярно. Или, например, в B да е равно на true. Вярно. B е вярно. Можем да напишем някаква променлива с име, например, днеска е вторник. Само че е така, с малка буква от начало. Днеска е вторник. Равно на false. Значи пишем без това обаче.
Ето, днеска е вторник, false. Днеска не е вторник. Ето, днеска е неделя. Ето както виждате, всичко работи. Отначало създадах 3 променливи. После слагах в тези 3 променливи различни логически изрази. Не арифметически, не математически, а логически. Защото тук са други знаци. Ето ги. Ето. Добре. Пробвайте и вие да го направите сами вкъщи. Ето. Нещо такова. Днеска беше всичко. Това беше моят целият урок. Благодаря, че го погледнахте. Ако ви хареса, поставете лайк, натиснете копчето subscribe. С вас беше Вадим Колосов. Довиждане, до нови срещи!